Аз се чудих защо ти за това да кажа. Сутрин се прозявам, ти за това да вече не сте бело. Ние сме във филма. Това е новината за днес. Това трябва в новините да влезе. Това е всичко. Колеги. Еми това е. Това е края на света. Ще се обадаме Ганса Сон. Да, края. Сега. Значи нито един от нас вече не е залит, което беше. Нищо не е това, което беше. Аз вече предлагам да се обичаме без резерва. Да. Без отдека. Сега ще ви кажа друго. Аз